Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и новата ни рубрика Блеслав автобус. Пътуваме в България в търсене на любовта. Това е рубрика, която е вдъхновена от търсенията на хората, особено в последно време. Къде по-точно да заживееш, къде по-точно да се преместиш да работиш, за да срещнеш любовта, за да си щастлив и в материален план, за да си щастлив и в любовен план. И дали, ако, например, живееш в Пловдив, ако отидеш да живееш в Бургас, да не би да изпуснеш любовта, която би могъл да срещнеш в Пловдив, а пък в Бургас, например, да има по-добра работа за теб. И такъв тип, знаете, промени, които хората искат да правят, искат всичко да се случва, нали, в синхрон и любовта и работата. Затова аз реших да направя този Блеслав любовен автобус, в който да се повозим с енергията и да видим къде през 2021 година ще срещнете любовта, къде има най-голям потенциал. Разбира се, това е най-вече за хора, които по-скоро обмислят някакви промени, защото ако ви, например, живеете в Велико Търново и трайно сте се установили там, едва ли ако ви кажа, че в София любовта, ще си хванете куфара и веднага ще дотичате до София, но пък може би ще идвате към София по-често за кафенце, или пък към Пловдив, или пък към Бургас за моренце, и така някак си може да се вдъхновите да направите някакво пътешествие и пътуване, което винаги е една чудесна идея при възможност, когато не сме под карантина. Така че реших да се возим на нашия автобус от време на време, проверявайки енергията за така... Разбира се, аз съм маркирала тук 4 града, което е допустимо в един ридинг, даже малко в повече. И съответно, ако имате предложения за други градове, разбира се, трябва да са такива атрактивни градове, в които по-голяма част от аудиторията биха искали да се преместят и да пробват там да живеят. Затова, ако искате, ми напишете долу в коментари в следващата ни разходка с автобуса, къде искате да се повозим. Но пак казвам, да са някакви по-големи градове, които биха били атрактивни за хората да се преместят там, да живеят и да работят. Затова аз съм започнала с София, Пловдив, Бургас и Велико Търново, като така имаме по щипчица от всяка точка на България. И мисля, че бих би удовлетворил това всички гледащи на първата ни разходка. Всички возещи се. Тъй като може да правим такъв тип рубрика както за любовта, така и в работен план, тъй като знам, че любовта ни е топ номер едно в нашия канал, смятам, че за любовта на първо четене е окей, на първата ни разходка да погледнем само любовта. Тоест, основната ни идея и въпрос, отговор, чийто търсим днес, е къде има най-голям потенциал да срещнете любовта през 2021 година? София, Пловдив, Бургас или Велико Търново? Като тази среща може да се случи, ако трайно се преместите да живеете в някои от тези градове, или вече живеете в някои от тези градове, или пък решите да посетите тези градове при някаква екскурзия, при тези три варианта. Така, надявам се да ви бъде интересно, за мен е вълнуващо, защото това ми е хрумна като идея, е така супер внезапно, както всичко свързано с Блеслав, и мисля, че сега ще бъде много интересно да сравняваме енергиите. Между другото, това, което искам да ви кажа, е, че същия тип дилема, ако вие имате в реалността, т.е. между два града, между две държави, между две локации, в личен ридинг може да се направи сравнителна характеристика и да се видят какви са плюсовете, минусите, тенденциите за вас, и това да е в някакъв така доста мотивиращ вид помощ за вас, да прецените къде да се позиционирате според вашата дилема, нали, между градове и държави. Така че ако имате такъв тип търсения, може да си запишете личен ридинг, в който да направим проверка. Може за градове, може за мъже, може за жени, може за каквото там, нали, измислите да сравняваме, може да сравним като енергия. Няма абсолютно никакъв проблем.
Така, започвам, приготвила съм различни декове карти за всяка една локация. Всичко ще четем в права позиция, понеже не съм подреждала дековете си, но нали, от сега така си го наричам. Започваме. Какво ви очаква, ако... Аз ще го наричам, ако живеете. Нали, вие може за вас да трябва думичката да се преместите или да посетите града, но за мен, за да ми е по-лесно, ще го наричам, ако живеете. Нали, вие си го смятайте според възможности, дали ще е посещение, дали ще е преместване. Така, какво ви очаква в любовта през 2021 година, ако живеете в София? Стартираме с по 4 карти за всеки град. После вече, където има нужда, ще подчертаем енергията. Нека да минем сега на Пловдив. Така, какво ви очаква през 2021 година в любовта, ако живеете в Пловдив? Минаваме на Бургас. Какво ви очаква през 2021 година, ако живеете в Бургас? Пак да напомня, по принцип вие може да живеете в някои от тези градове, но да имате по-добри тенденции в любовта в други градове. Това не означава, че трябва да се преместите да живеете там, но може примерно да планирате някаква екскурзия, някаква почивка и просто някакъв вид клик да имате вдъхновение, прозрение. Ако пък, примерно, мислите да се местите някъде, може би това ще ви даде някаква насока, къде има потенциал за любовна история, за успех. И общо взето за другите, просто се позабавлявайте с този ридинг. Хубаво е, ако все пак решите да правите нещо подобно и се пред такава дилема, наистина се види вашата лична енергия. Все пак да не взимате решение на база общ ридинг от YouTube, просто да си е дефинирано за вас. Така, нека да видим сега какво ви очаква в любовта през 2021 година, ако живеете в Велико Търново. Аз съм готова. Четирите ни града са подредени. И започваме сега. Един по един ще прочетем енергията за всеки един и след това ще направим съпоставки, сравнения и изводи.
Така, започваме, мили мои. Днес ще ме потиква да започна от Пловдив, да не от София. Нека да започнем от Пловдив. Какво ви очаква през 2021 година, ако живеете в Пловдив? Така, мили мои, това, което виждаме, че ако вие планирате преместване в Пловдив, или живеете в Пловдив, но не сте срещнали досега любовта, има във вас едно желание, едно така, един подтик, че искате промяна. Ако вие не живеете в Пловдив, но си мислите за там, като локация, и виждам тук един страх във вас, какво ще стане, аз ще загърбя живота си, който имам в момента в града Хикс или държавата Хикс. Какво ще стане с мен, ако отида там да живея, ами ако не ми се получи, ами ако претърпя провал и гледате назад в миналото или това, което в момента имате в живота си, ви е страх да направите крачката напред. Но това, което ще ви кажа, е, че ако ви отидете в Пловдив или вече сте в Пловдив, имаме, че там може да създадете прекрасно семейство. Там може да разцъфтите. За тези от вас, които не живеят в Пловдив, но обмислят да заживеят там, потенциалът за създаване на прекрасно семейство го имаме на 100%, въпреки вашите страхове. А за тези от вас, които вече живеят там, но искат промяна, просто бих казала, че не трябва да избързват през 2021 да я правят тази промяна, защото имаме императрицата и Тена в Пентикълс, което ни говори за енергията на семейството, на раждането, на децата, на разцвета, на това да се чувствате у дома. Дори в момента, ако вие живеете там и това го нямате в живота си, ви се дава като потенциал, че всичко може да имате там, в този град. А за тези от вас, които обмислят да оставят живота си в някой друг град и да се преместят в Пловдив, имаме прекрасна енергия на създаване на семейство. Нека да подчертаем енергията за Пловдив с още една карта, за да видим какво ви очаква в любовта през 2021 година, ако живеете в Пловдив или решите да заживеете там. Не се инатят картите. О, как хубаво се потвърди енергията! Вижте, вижте само! Любов ви чака там! Любов, семейство, раждане на деца. Но вие имате вътрешен конфликт, вътрешна дилема, дали това може да ви се случи там. Имате страхове, не ви се иска да напускате това, което имате на този етап в някой друг град. Но погледнете, мили мои, то тук просто е приказно. Вижте, вижте за какво става просто. Императрицата имаме, Туф капс имаме и Тена в Пентикълс, пълно семейно щастие, радост и удовлетворение в Пловдив. Уникална енергия. Просто при вас има доста страхове, които ви възпрепятстват да повярвате, че там нещата могат да ви се получат. Прекрасна енергия. Айде, Пловдив, бебета, деца, връзки, много хубаво. Нека да видим сега за София. Какво става в София? Така, мили мои, ако живеете или заживеете в София, какво ви очаква през 2021 година в любовта? Идват някакви, значи, големи промени. Имаме кулата, голяма промяна, която ще имате в София. Тази промяна сякаш много дълго време вие сте чакали и сте обмисляли как да я случите, любовта сте чакали, някакви планове може би за бизнес и общо взето доста така с едно бавно темпо сте се придвижвали до момента.
Но това, което виждам, ако вие през 2021 година сте в София, към вас идва някакво любовно предложение, което може да бъде много изненадващо за вас. И сега ще подчертаем да видим какво по-точно идва, защото тук енергията е на... Примерно за София хора, които мислят как да работят, как да изкарват пари, фокусирани в материалните неща. И някак се едно пропускащи любовта. Но през 2021 година в София имаме някакво предложение в любовта, което идва към вас. Сега ще подчертаем, за да видим какво ще ви донесе тази кула. Голяма промяна. Но да видим... Нека подчертаем какво ще ви донесе, ако сте в София през 2021 година, какво ще ви донесе това в любовта. Кулата, божичко, това трябва да го подчертавам още. Значи два пъти кулата, голяма изненада ви чака в София. Има Five of Swords енергията. Смятам, че тая изненада няма да дойде, как да кажа, лесно. Тоест, нещо като заслужена победа да имате. Но два пъти кулата, много, много големи изненади. Само, че трябва да видя в какъв аспект. В какъв аспект ще са тези изненади, тези кули, защо излизат, какво ще донесат, нещо положително или нещо отрицателно в любовта. София, 2021 година в любовта, какво ще донесат тези кули във вашия живот? Нека да видим. О, че енергия! Мили мои, от едната страна ни е дявола, от друга страна ни е мага. Все едно, ако сте в София през 2021 година в любовта, се дават много такива напрегнати ситуации. Имаме дявола, което говори за изкушение. Имаме магиосникът, което говори за манипулация. Имаме енергията на Five of Swords, което ни говори за конфликти. И тези две кули тук, които носят разруха. Ами енергията не е никак добра за София. Просто не е никак добра енергията. Нека да опитам и с още една карта от другия дек. Тук звучи като минно поле. Като минно поле и даже не я виждам самата любов. Виждам манипулация, изкушения, бавно развитие на ситуациите. Някакво предложение в любовта, но не е нещо солидно. И тези кули са много притеснителни. Тук я видим с още една карта. Какво ви очаква в любовта през 2021 година, ако сте в София? Ух. И картите чак не мога да задържа. Божичко, лъжи, манипулации. О, ужасна енергията. Значи в София ужасна енергията. Значи тук става въпрос за всичко, но не и за любов. Става въпрос за манипулации, изкушения, изневери, караници, разруха. Нищо хубаво не мога да кажа просто. Добре. Нека да видим и другите градове и накрая ще гледаме какво да подчертаваме и в кои градове. Нека да видим в Бургас. Какво ви очаква в любовта в Бургас през 2021 година, ако живеете там или се преместите там или отидете на почивка. Така, мили мои, това, което виждаме е, че в Бургас
след така доста дълго обмисляне, ако вие сте имали такъв тип обмисляне, дали да отидете там, примерно да живеете, да се преместите или как точно да си устроите живота, имаме, че в Бургас ви очаква прекрасни отношения ви очакват. Ако вие сте жена, вие сте кралица на жезлите и ще срещнете краля на любовта там. Ако вие сте мъж, то вие ще срещнете вашата кралица на страстта. И имаме три в Пентикъл с енергията да създадете партньорство, което сякаш ви е предначертано по съдбовен път. Тоест, трябва да се срещнете, трябва да създадете контакт, трябва да създадете отношения с този човек. Вече дали тези отношения ще се развият в бъдеще към истинска хубава връзка, все още нямаме информация, след малко ще видим, но това е човек, който все едно вие трябва да срещнете. Нали, сродна душа, с която имате какво да обмените като опит, като енергия, като взаимоотношения. Нека да видим за Бургас какво ви очаква в любовта, ако заживеете в Бургас през 2021 година или вече си живеете там, а може би при посещение. О, мили мои, прекрасна енергия! Прекрасна енергия! Имаме джуджмент, среща, среща с сродната душа, голяма промяна в живота ви и слънцето, което ни говори за сбъднати желания, сбъднати мечти. Просто душата ви да бъде огряна от тази нова енергия. Така че бих казала, че в Бургас, ако живеете или заживеете, през 2021 година потенциалът е за срещане на вашия човек. За мъжете страстна жена, за жените такъв мъж, който е готов за любов, който е нежен, романтичен, всеотдаен. Всеотдаен, много ми резонира това, всеотдаен. Така че в Бургас са прекрасни тенденциите. Нека да подчертаем още една карта. Имаме хармоничен живот, да бъдете добре. Вие точно това търсите. Вие сякаш търсите спокойствие, търсите хармония, търсите хубави отношения, в които да давате и да получавате по един така елегантен начин, достоен начин. И виждаме това, че тези от вас, които искат да се преместят там, бих казала това, което ще оставят в зад себе си, просто наистина няма да бъде важно, след като вие срещнете вашия човек и тези промени се извършат, ще бъдете много спокойни, много щастливи, много доволни от живота и ще бъдете в енергията на успеха, ще бъдете в енергията на силата. За тези от вас, които живеят вече в Бургас, се чудят дали да не направят някаква промяна, бих казала, че малко да изчакате. 4 месеца поне изчакайте, преди да правите каквато и да било промяна, защото имаме, че вие все едно гледате живота си там, но си казвате, абе, сякаш, нали, трябва да направя промяна. Но бих казала, не правете промяна поне следващите 4 месеца, защото ви очаква хубава връзка, хубави отношения, които те първо ще се развият с човек, който ще срещнете в Бургас. Това е, което виждам. Просто не избързвайте за тези, които вече живеят в Бургас. Ех, че интересно. Сега да видим какво ще се случи и в Велико Търново. Каква енергия имаме в Велико Търново. За тези от вас, които искат да се преместят там да живеят или живеят там, или за тези от вас, които смятат да го посетят в някаква кратка ваканция през 2021 година. Какво следва в любовта? Така, мили мой, тук в Велико Търново виждам, сякаш, че вие няма да сте
особено доволни, ако отидете да живеете там през 2021 година или вече живеете там. Имаме един кръстопът в живота ви. Не кръстопът, ами след като примерно сте направили решението да отидете там, да се разколебаете, да започнете да съжалявате. Нещо да не ви хареса, нещо да ви кара да се чувствате неудовлетворени и сякаш сте се затворили в капан малко. Такъв тип енергия имаме. Буквално като капан. Така, Велико Търново не е малък град, но в сравнение с София, Пловдив и Бургас е по-така малко като градче и по-ограничено. И може би това нещо ще окаже влияние, защото имаме енергията на... Тук пече в капс, но виждате, тук е едно момиченце, което е тъжно. И все едно е самотно. И няма на кой да предложи любовта си, няма на кой да даде така всичко, което иска да даде. За някои от вас това ще е сценария. За други от вас сценария ще бъде да правите избор между двама човека в любовта или вас да ви избират. Което и в двата варианта не е много спокойно положението. Може да попаднете в любовен триъгълник и оттам да трябва да направите избор между решението на разума и решението на сърцето. Но като цяло не ви виждам щастливи там. Тук няма значение дали вие ще правите избор или вас ще ви избират или изобщо ще се разколебаете защо сте отишли в този град. Не ви виждам щастливи, не ви виждам доволни и като цяло по-скоро тъжни. Нека да видим. Вижте как работи енергията. Определено няма да ви хареса там. Определено нещо ще ви кара да се чувствате и самотни, и тъжни, и разколебани, и общо взето да сте в енергия на самотата, го виждам там. Вижте само да ви покажа. В енергия на самотата, на отшелничеството, на тъгата. И вие отивате уж за ново начало там, а всъщност няма да се получи така, както си го представяте. Така че на хората, които така са се ориентирали към Велико Търново, бих казала, че ще бъдете доста тъжни там. Не знам на какво ще дължи, но няма да бъдете, удовлетворени. И пак ще продължите да търсите някаква промяна в живота си. Тоест, например, да речем, вие живеете в Бургас, местите се Велико Търново. Там не ви харесва. Почвате да мислите какво да направя още. Пак от Велико Търново, примерно, местите се в Пловдив. Ще бъдете в такава енергия, че не съм направил правилния избор. Така че до тук това, което виждаме е, че Велико Търново ви носи тъга, самота, отшелничество и разколебаност. Така че не е окей като вариант. За София тук излиза... Значи, София може би трябва да подчертая още малко, защото знам, че огромна част от хората живеят в София или мислят за живот в София. Ще подчертая още малко, за да видя... Директно въпроса, ще намерите ли любовта през 2021 година, ако живеете в София? Не, мили мои, вижте какво излиза. Висите си и чакате любовта, И тая любов все се изплъзва. През 2021 конкретно. Едно огромно чакане. Нека да го подчертая с още една карта.
Погледнете каква енергия ми излиза. Ако сте в София, само работа, работа, работа и за любовта само фантазии и желание да се случи. Но просто не я виждам тая любов да се случи през 2021 година, ако заживеете в София или живеете вече в София. Просто погледнете, аз толкова много карти, толкова много декове, нищо положително не мога да кажа. Просто нищо положително. Нека да видя още една карта. Найта встав си имаме. Това е енергия на романтика, но нищо сериозно. Всички рицари ви излизат. Рицар на пентаклите, рицар на чашите, рицар на тук е на жезлите, това. Само такава нестабилна енергия, примерно мимолетни срещи, излизания, някакви заявки, примерно секс, флиртове, любовни триъгълници, изневери, застой. Много лоша енергия, просто аз тук изкарах каквото имах да изкарам като тестета, то просто Боже, Боже, ужасна енергия. Погледнете, ако чакате да срещнете любовта в София, ще има да си почакате. Просто ще има да си почакате. През 2021 година. Направо не съм очаквала толкова лоша енергия. Ужасна енергия. Само застой, само чакане, само циклене. Най-много да сте фокусирани в работа. От време на време някакви срещи. Флиртове, романси, секс, изненади в неприятен план и седите и си фантазирате вие за голямата любов, обаче освен работа няма нищо в София. Нищо наистина през 2021 година. Това е, съжалявам, София не е варианта, Велико Търново също не е варианта. София е минно поле, както го нарекох. Велико Търново е пещера отшелническа, в която ще се затворите и ще се чувствате адски тъжни, наистина. Нека да почертая Велико Търново с още една карта. Кулата е тук. Кулата. Неприятен аспект. Неприятна изненада. Six of Swords. Много може да ви е спокойно там, като смисъл, ако търсите уединение, то ридинг, разбира се, е за любов, но ако търсите някакъв момент да се презаредите след някаква тежка връзка или нещо, защото има такива тенденции, бих казала, че там може да намерите спокойствие, но не е любов на този етап. Но ако очаквате да намерите любов, изненадата ще бъде неприятна, просто няма, там не е любовта. И сега преминаваме към двете ни позитивни тенденции, които са Бургас и Пловдив, за да видим какво се случва там. Нека да видим енергията за Пловдив. Припомням, в Пловдив видяхме, че има потенциал за създаване на прекрасна връзка с раждане на дечица. Ако нямате желание за дечица, то един прекрасен дом да създадете и да бъдете обичани, разбирани. Въпреки, че вие премествайки се там или живеейки там, имате страха, че може да не се случат нещата. Нека да видим сега, основателен ли е страха ви, че може да не срещнете любовта през 2021 година, ако живеете в Пловдив. Така.
да видим. Така, мили мои, за Пловдив, това, което виждаме на вас, ви трябва много смелост и сте доста объркани дали това е вашия град, дали това е правилното решение да отидете там. Някак си има много силна енергия на съпротивление, която може би си има своите основания, защото за някои от вас, които ще отидат там, ще има някои подобни тенденции, които могат да възникнат в София, на нечестност от страна на... Примерно излизат с някой, флиртувате, обаче този човек се окаже, че иска само секс или ви лъже за отношения и общо взето да срещате играчи там. Имаме енергията на кралица на жезлите, което независимо дали е жена или мъж, да срещате такива хора, които са не много подходящи за партньорства. Тоест малко манипулативни, малко несериозни, малко така фриволни. Вие самите имате доста така вътрешно съпротивление, сякаш да заживеете там или да останете да живеете там. Може би тази тенденция тук за семейството е за по-малък процент от хората така да се реализира, но очевидно я има. Нека да подчертаем и да видим. Ще срещнете ли любовта през 2021 година, ако заживеете в Пловдив? Подобна енергия излиза на София тук. Очевидно, не всеки ще срещне любовта в Пловдив или по-голяма част от хората няма да я срещнат и ще имат такива ситуации на разочарование и пак на несериозни партньорства, подобно както излиза в София. Но за част от вас ще се появи подходящ партньор, с който да създадете връзка. Тоест много е вероятно, дори се преместите, живеете в Пловдив, да имате един период на разочарование и чак тогава да се появи подходящия партньор. За някои от вас директно може да се появи подходящия партньор, а за други от вас просто да се окаже, че това не е вашия град, защото няма да срещнете точно това, което си представяте, точно това, което си мечтаете. Тоест Пловдив бих казала, че ще бъде за тази част от хората, които със сърцето си усещат, да, това е моя град и аз там трябва да отида. За те от вас, които имат съмнение, че това е вашия град, определено бих казала, че сте прави. Съмненията говорят точно, че ще реализира тази енергия на липсата на хубава връзка там. Така че бих казала за Пловдив, ако имате съпротивление за Пловдив, не отивайте там. Ако живеете вече там, изчакайте мъничко време, дайте си малко още време и тогава се местете, така го усещам за вас. А за тези от вас, които усещат със сърцето си, да, Пловдив е моя град, смятам, че точно за вас ще се реализира тази семейна любовна идилия. Така че Пловдив остава за хората, които усещат със сърцето, че това е тяхното място. И минаваме на Бургас. Да видим какво се случва тук в диагнозата за Бургас. Напомням, срещате половинката си там. Голяма промяна, която ще възникне. Човек, който ви е предначертано да срещнете и да взаимодействате с него. Щастливи така случвания, сбъдване на мечти и покой, хармония, покой, баланс между материалното и емоционалното във вашия живот. Нека да видим сега.
Мили мой, това, което виждаме е The Lovers енергията в Бургас, заедно с енергията на Слънцето и енергията на Judgment. Наистина говори за много силна любов, която може да преживеете в този град през 2021 година. Любов, за която сякаш ви сте се отчаяли, че няма да срещнете. Имаме кралица на кралица на мечовете, вижте колко е тъжна. Кралица на мечовете, която просто е отчаяна, с рационалния си ум си казва, че аз никога няма да я срещна тая любов. И в един момент вие срещате и тя ви пали като факел. За мен като тенденция Бургас излиза градът, в който може да се сбъдне всяка ваша мечта, която вие сте си, сякаш дори сте се отказали, че е възможно да се случи в любовен план. И пак подчертавам, това е за 2021 година. Сякаш там ви чака любовта. Това е, което виждам, сякаш там ви чака любовта, там ви чака вашия човек, там ви чака щастието. Това е най-позитивната енергия в град Бургас. Нека да подчертаем. Вау! Ace of Cups, мили мой, погледнете, има Magician, чудеса може да имате в този град. Направо по чудо да ви се случи любовта там. Вау! Я пак. Вау! Какво стана тук? Мили мой, погледнете ме Four of Wands енергията. Four of Wands, Judgment, The Lovers, Ace of Cups, Слънцето. Тук направо е любовта на живота ви, все едно е там, разбирате ли? Аз просто не виждам една негативна тенденция, която да имаме тук. Имаме дамун енергията, което е фантазията ви все едно за тая любов, за която вие сякаш сте се отказали, че съществува, сякаш сте се отчаяли, че такова нещо няма. И изведнъж виждаме, че всъщност има. Просто уникално. Ето го, новото начало в любовта, нова страст, нов успех. И то с енергията на абсолютно всички карти, които ни говорят за любов, изпратена от висшите сили. Вау! И Two of Cups, вижте! И Two of Cups ни излезна като енергия. И Two of Pentacles, това е по-скоро вашето, нали, да го направя ли, да не го ли направя. Но просто това е уникална енергия. Значи The Lovers, Two of Cups, Four of Wands, Judgment и Ace of Cups. Не знам как да ги хвана да ви ги покажа всички карти. Гледайте за какво става просто. Това е Бургас. Значи, това, което трябва ви кажа е, че не знам дали ще заживявате Бургас, дали живеете там и така нататък, обаче задължително трябва да отидете поне на една ваканция през 2021 година до там, защото тая тенденция тук е свети, разбирате ли, на база на това, тук в другите градове Бургас свети с ярка светлина на любовта.
свети от всякъде. Я да видим с още една карта. Трия в капс имаме много радост и щастие. Много радост и щастие да имате там. Много приятелства сякаш да завържете. Живота ви просто един такъв да се освежи по някакъв начин. Много интересно като тенденция. Боже мой, вижте колко красиво. Queen of Pentacles и King of Pentacles. Там е вашия човек. Там е вашия човек. С този човек ви имате... Значи в началото, нали, единия ще покаже желание, романтика, другия страст и така нататък. Но в края на крещата вие накрая ставате в една и съща енергия на хора, които искат сериозни отношения един от друг. И знаете ли какво? Бургас е единствения град, където получихме двойка. Бургас е единствения град, където получихме краля на пентаклите и кралицата на пентаклите. Краля на чашите и кралицата на жезлите. В София нищо подобно не получихме. Никакви фигури, които да се свържат. А в Пловдив получихме частично послание за тези от вас, които може би по-скоро вече са във връзка или имат някакви започнати отношения, които могат да се развият в Пловдив. По-скоро тези, които го усещат в сърцето си, че това е техния град, но не и за другите. В Велико Търново също нямаме фигури, имаме самота. Единственият град, в който излиза изобилие, изобилие от любов е Бургас. От 4 града. За мен това е очудващо, защото от 4 града само един излиза като топ. И за да финализираме този ридинг, ще изтеглим още една финална карта за Бургас, защото другите са ясни. Нека да бъде от този тип. Боже господи, същите карти пак. Four of Wands, Four of Wands, мили мои, погледнете. И Two of Pentacles, вие имате някакво съмнение и чуденка да го направи, да не го ли направя, но мили мои, там е любовта, вижте, Бургас. Аз съм изумена, шокирана, просто е невероятна тая енергия. Сега ще ви кажа колко карти излезаха в Бургас на тази силна връзка, която е изпратена с едно от Господ. Four of Wands един път, Four of Wands два пъти, The Lovers, три карти, Two of Cups, четири, Judgment, пет, Ace of Cups. Така. Ами, вижте, това всичките карти, които са излезнали за любов, изпратена от висшите сили. Вижте, за какво говорим. Уникална енергия. Уникална. Направо не мога повярвам на очите си. Още една карта ще пробвам. Направо не мога повярвам. Нищо. Вие разбирате ли? Погледнете колко много карти. Колко са много тези за Бургас. Няма негативни карти. Аз съм в чудо. Хайде една финална. Бургас ли е градът, където ще срещнете любовта през 2021 година? Това ли е градът?
Мили мой, там, след дългите... значи, вие сте в някаква такава енергия на страх. Страх и изчакване и забавяне, дали това е вашия град. Дали това е вашата крачка. Затова и два пъти ви излизат съмненията. Но, бих казала, че след едно подробно обмислене, претегляне на плюсовете и минусите относно вашия живот. Осъзнаване, че вие мечтаете за човек, който някакси сте загубили вярата, че може да се появи в живота ви. И преглеждайки живота си до сега, вие не сте доволни от това, което виждате. И смятам, че ви трябва една капчица вяра, че вие може да успеете. И ако дори един човек, двама човека да гледат този ридинг и да се чудят за Бургас, може би това е вашия знак, че напътствие, един вид напътствието, джъджмент енергията за вас чрез този ридинг, че там е вашето място и там ви очаква връзката, която желаете, човека, който желаете. Това излиза за Бургас. Много е категорично. Просто е много категорично. И накрая да обобщя финално. София. Нищо хубаво не мога да кажа за София. Велико Търново. Същата история. Пловдив. Ако го усещате с сърцето си само тогава. Ако имате съпротивление, не. Бургас. Дайте си време за проучване, за обмисляне, за анализ и действайте. За тези от вас, които живеят там, не си помислите да напускате, бих казала, ако търсите любовта. За тези от вас, които мислят да се преместят там, действайте, смятам, че ще успеете. Разбира се, преди това е добре да се направите личен ридинг, за да сте абсолютно сигурни, понеже това все пак обща енергия. За тези от вас, които нямат възможност да се преместят да живеят там, просто направете минимум поне някаква по-дълга ваканция през 2021 година, защото това може да бъде ваканцията на живота ви. Това бих казала. И така завършваме нашият първи, не епизод, ами първа разходка с нашия Blessed Love автобус в търсене на любовта из България. София, Пловдив, Бургас или Велико Търново. Фаворитът ни е Бургас. Бургазли да се приготвят, мъже, жени, любовта идва. И нова свежа сила от другите български градове. Очаквайте повече посетители летния сезон, а и още бих казала пролетния. Така, бургазли да дързаят, и любовта да се развива в този град. Оставете ми коментари как сте почувствали при нашата първа разходка и как ви е въздействала тази информация, как ви е подействала и какво смятате да предприемете на база нея. Благодаря ви, че бяхме заедно в нашата първа Blessed Love разходка с автобуса на Blessed Love. И до скоро, до нашата втора разходка. Напишете ми предложения, кои да бъдат другите градове, които искате да разгледаме и да сравним. Като не е задължително, в момента сравняваме София, Пловдив, Бургас и Велико Търново. Другия път може да сравним, примерно, София, Стара Загора, Хасково и Кюстендил, например. Давам ви пример. Тоест не е задължително да не се повтарят. Може и да се повтарят някои градове, но са в друга комбинация. Така че правете предложения и ще работим по нашите разходки през 2021 година. До скоро! Blessed Love!